Здравейте! В днешното видео исках да направя един разбор на това каква козметика си взимам с мен за пътуване за около една седмица с самолет. Тоест нещата трябва да се вместят в грамаж под 100 мл и да бъдат под 10 броя в един багаж. Ние заминаваме двамата с Павел. Имам и друго такова видео в канала си някъде преди няколко години за друго пътуване и него ще го линкна някъде в описанието, за да го видите, ако ви е интересно. Всъщност сега трябва да ви покажа всичката бяла и всичката декоративна козметика, която ще си взема и ползвам през това време. Нарочно си купих твърдо шампуаново блокче, което е такова във формата на сапун, нарочно за да спестя от течни продукти. Това е на сапунен работилница, коприва и мента. Ползвала съм друг техен вид и сега ще пробвам и този. Също за коса е един стайлинг мист с кофе и лимонова кора и увесени ядки, който доста харесвам и много добре ми действа на косата за обем, затова ще го взема за след миене да го ползвам и него. В ето това бурканче от скраб за лице, вътре няма скраб, от него си отсипах от маската ми за коса, която е Organic Jasmine Jojoba на марката Organic Shop. Тъй като не ми се видя удобно да го слагам в някакво друго пластмасово шише, в което няма да мога да изкарам маската добре, понеже е твърда. За една седмица ще си измия косата 2 или 3 пъти, така че не мога да се измъкна без шампуан и маска. Мисля, че това бяха нещата за коса. Сега нещата за тяло са един сапун. Ще ползваме двама човека за една седмица, дано да ни стигне. Това е сапун White Dream, бяла мечта на някаква българска марка. Падна се от някоя от Good Box кутиите. Също Roll-on против изпотяване на Naturally Mediterranean Breeze. Това си ми е редовния рол-он, той е почти на изхабяване, ще го взема да го доизхабя. Крем за ръце на Balea с урея в тези малките опаковки техните. И това смятам да го ползвам за тяло 100% натурално судено пресовано масло от ядка на Параскова. От нещата за лице, за крем за лице си взимам ето този серум на Bare Minerals Skin Longevity Vital Power Infusion. Се го ползвам вместо дневен крем. За около очен крем имам на Balea White Rose Rose Mist. Тези две опаковки, тук имам една мицеларна вода на Balea, а това е измиващ Тиан Мигел за лице на Laid Bare. Всъщност пресипах ги от ето тези две опаковки. Надявам се да ми стигнат. Мицеларната вода я ползвам само за очите и без това, така че мисля, че ще свърши работа. Малко мостри, които да поизхъбя. Това е крем за лице на лавера, който ще остава за дневен, и друг крем на лавера, който е за нощен, 5-1 overnight ефект. И за основа за сенки ще пробвам тази на Too Faced, която ми изпратиха в мострен формат. Един балсам за устни на Хюрей в твърд формат и паста за зъби на Хималая, която си ползваме редовно. За декоративната козметика много се чудех какво да взимам, всичко ли да взимам от това, което съм си приготвила, но в крайна сметка реших да взема всичко. На първо място това е палитрата ми на Пасифика, която много обичам, защото в нея има руш, бронзираща пудра, сенки и хайлайт в кремообразна форма, макар това да не го ползвам. По принцип бих взела сам тази палитра, но има един много лош недостатък, че няма огледало и просто не съм сигурна в хотела, ако няма подходящо огледало, къде изобщо ще се гримирам, затова трябва да взема още една палитра, която е на Elf. По принцип също не я взимам за пътувания, защото е така много удобна, понеже съдържа в себе си бронзиращи продукти за контуриране и хайлайт, както и това от една друга палитра съм си го взела за руж, така че ще има малко разнообразие в контурирането и освен това имам още един руж и нали, ако се наложи, ще ползвам огледалото от тази палитра. Една фиксираща пудра New Delusion на Catrice. По принцип фондюте, на който си взимам, не му слагам пудра всеки път, но ще взема за всеки случай. Спиралът Better Than Sex на Too Faced в малък формат. Очната линия на Kat Von D Tattoo Liner в малък формат. Това е, трябваше да е при продуктите за тяло, но го пропуснах там. Парфюмът на Kat Von D в малко виалче. Пудра за вежди на Trendy Tup, любимата ми пудра за вежди в момента. Коректор на Catrice, камуфлаж в твърдия формат, както и камуфлаж в течния формат. Едното ми е за под очите, другото ми е за несъвършенства по лицето. Също на Trendy Tup за вежди, водоустойчив гел. Много, много хубав продукт, много ми харесва. Основа за сенки на NYX, макар че сега пък се досетих, че си взех основата на Too Faced. Може би това трябва да не го взимам, да спестя малко. Но пък ако не ми хареса тази основа, по-добре да махна тази
на NYX основата, да си взема само на Too Faced. Сега фондиотена ми на Urban Decay All Nighter в цвят 2.0. Това ще ми е единствения фондиотен. Цвета ми пасва доста добре и е сравнително издръжлив и мисля, че мога да се справя с него цялата тази седмица, без да смесвам с друг фондютен. Черен молив за очи на La Vera Soft Eyeliner. Страхотен молив. В момента това ми е единствения черен молив. Отървала съм се от всички други, защото този ми дава всичко, което искам. И за устни имам три продукта. Едно червило на Ofra, което е в цвят Милан, което е кърваво червено. И едно на Catrice в цвят и на Rose Garden, което е по-телесно ежедневно розово. То е доста изхабено, защото много си го нося. И за да издържа по-дълго, ще си взема един молив на Essence, с който да си очертавам устните и да правя всъщност основа на това червило, за да ми издържа цял ден. Тъй като снимам това видео половин час преди да трябва да изляза за летището, тези неща много бързо сега трябва да ги пъхна в багажа. И за това извинете, че бързам, но надявам се все пак да ви беше интересно. Благодаря ви, че гледахте и ще се видим отново в следващото видео. Чао, чао!